Здравейте, на 21 януари започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В първата част на предаването ще ни гостува Дарин Петков, директор на Кукления театър Стара Загора, но този път в качеството му на общински съветник и председател на Комисията по култура, вероизповедание и туризъм. Днес ще заседава тази комисия, обичайно както и всички останали, преди януарската сесия на 30. Във втората част на предаването ще ни гостува Антония Петкова, част от движението «Системата ни убива», за да ни разкаже какво се случва след отлагането на закона за социалните услуги и как майките приемат този факт. А сега започваме с господин Петков. Добър ден! Добро утро! Добро утро! Добър ден! Поводът да ви поканим е точно, макар че няма как да избегнем и от другата длъжност, която всъщност е същинската ви професионална, свързан с директор на Кукления театър. Но днес има заседание на Комисията по култура и вероизповедание. Да. Видях графика и на останалите комисии. Днес утре заседават комисии преди сесията. Точно така. Какъв ще бъде дневния ред на вашето заседание? Ами, ще разгледаме предложенията, които са дошли за приемане в сесия. За влизане в сесия. Като едно от тези предложения касае точно компетентността на комисията. Това, което предложихме и мина на първо четене на предната сесия за увеличаване, как да го кажа, таксите да. Или наемите на използването на залите общинска собственост. Особено на новите придобивки, които имаме. Културният център, домът, литературна Стара Загора. Всичко е направено е така с цел. Нашата основна цел е да могат тези културни придобивки, които ги има града, да могат да се експлоатират по възможно най-правилния начин и самите те да носят и някакви приходи в общината, които да бъдат. Те не могат да се самоиздържат в никакъв случай. Не могат ли? Няма да могат, защото вързано е вътре с хора, това са заплати, осигуровки, поддържане на сграда. Попълни ли се персонала там, който беше необходим? Ами все още мисля, че няма сценичен работник за синдикалния дом, за културния център на Стара Загора. Но мисля, че скоро ще намерят. Това е грижа на изпълнителната власт, да. Така да се каже. Но има разчети каква сума е необходима за тяхната издръжка, предполагам. Ами, мисля, че все още няма точни разчети, но идеята е да могат да има едно внимание и едно отговорно стопанисване, защото това са чисто нови зали, високо оборудване. И няма как да оставяме така на всеки, който иска да влиза, да си плаща някакъв малък наем и да прави каквото си иска. Трябва да има абсолютен контрол и отговорност на това, кой съм аз там, как посрещам събитията, какво правя. И мисля, че в това отношение започваме така твърдо и мисля, че ще бъде. Това ще помогне ли чисто за някакъв вид? Някаква естетическа бариера, така ако можем да го наречем, за да не може да влиза кой да е и с какво да е. Така, крайната цел е да се стигне до там, но това е един по-бавен процес. Културният център има едно много голямо бъдеще пред себе си в моите очи и така стъпка по стъпка ние ще можем да го направим едно място, което наистина да бъде едно от духовните лица на Стара Загора, а не просто една оборудвана зала, в която айде, давай да. Защото могат да пеят, например, и чалга певици там. Разбира се, ако си да. Платят найема, те нямат проблем с парите. Ами, няма как да. Не можем да забраним, нали, твърде дискриминационно, ако забраним някой, нали, да поставим условия, не, този не може да влиза. Няма как да стане, независимо дали на мен ми харесва това или не. Но самата организация на работа, самата отговорност, която носят хората, които работят там, самият мониторинг, който се осъществява от принципала в лицето на общината, трябва стъпка по стъпка да доведе до там, той наистина се превърне в един духовен център. И това е въпрос на визия. Какво искаме да постигнем с този културен център?
И сега на сесията, когато надявам се на второ четене да се гласуват тези промени в таксите. Драстично е увеличението. Да, драстично е увеличението. Даже вече имам обаждане от други градове, които са гостували тук, нали, как може толкова скъпо. Но това няма никакво значение. Другите градове да се гледат техните проблеми. Ние си имаме наши и ще си решаваме както ние мислим, че трябва да го правим. Въвеждате такса и за Дом литература на Стара Загора? Да, разбира се, да. Включително и такса, ако искаш ако отидат група хора и се наемат гид, който да им да една разкаже. Лекция да им изнесе, нали, за 30 минути. Така че всичко това е регламентирано в тази наредба. Включително и повишаваме и цената на найема и на залата на операта. Която не беше ниска и до сега. Да, не беше ниска и до сега, но това дава едно по-голямо спокойствие и на работата на хората в операта, и на една по-голяма избирателност на това кой, кога и как иска да ползва операта. Защото всяко ползване на залата на операта, която в очите на общината е общинска собственост, нали, и трябва да се ползва, всяко едно такова ползване пък нарушава ритъма на работа на самата държавна опера. Точно, да. като организация. Разбира се, ще продължават да гостуват формации. Това няма да спре в никакъв случай. Само, че ако обичат да си платят съответния найем. Но ако обичат да си платят съответния найем и да имат смелостта да дойдат и да напълнят тая зала с публика, от която да могат да си направят собствените приходи. Достатъчно. А драматичният театър как стои? Драматичният... Повишавате ли? Той си има... Там не променяме. Там мисля, че не променяме. Не, там не. Там не променяме. Тя е добра, нали, на сената. И така, общо взето, това са едни първи стъпки. За куклени не питам, защото вие сте държавен театър, така че да, там няма... Да, при нас е... Отношение на общината към собствеността. Да. Да, собствеността е държавна. Естествено, че и ние взимаме найеми и ние също ги вдигаме тая година. Но не минават през общинския съвет. Да, да. Но това са едни първи стъпки в... как да ви кажа? Искаше ми се много по-бързо всичко да стане... Но понеже аз съм свикнал в нашия театър, като работим, много често взимаме решения, без да се съобразяваме с принципала, да провеждаме се нещата, понякога поставяме принципала, даже и пред свършен факт, но когато има насреща нещо останало позитивно, нещо категорично... Всичко ви е простено. Да, и после другите почват да не повтарят. Явно тук това, което ще работим Комисията по култура, туризъм и вероисповедания, няма да стане толкова бързо, защото в крайна сметка цялата отговорност е и вземането на решения и провеждането на някаква методология е в ръцете на изпълнителната власт. Много добре стана, че кмета Живко Тодоров създаде още един сектор с нов заместник кмет, който да занимава основно само с култура, туризъм, защото да. Това, което се занимаваше предишния заместник кмет Иван Кръстотюрова, наистина беше твърде много голям обем дейност съдържаше, а така ще могат да се диференцират нещата и да стават по-лесно, по-ясно. И разбира се, се търси отговорност, нали, по-лесно от това кой какво е свършил и кой не е. Срещнахте ли се вече с нея? Имате ли някакви... О, да. Отдавна имаме разговори с Милена Желева. Тя също има много добри идеи. Като разбира се, в още тази година това, което наистина мисля, че можем да го постигнем, е да направим стъпки към създаване условия за създаване на една културна стратегия на Стара Загора, която нашия град няма. Може не, да има всякакви сега, други да. Стратегии, но стратегия за развитие на културата няма града. Това също ще бъде дълъг процес и си мисля, че някъде в началото на първото тримесечие на 2021 година бих могли вече да
да обсъждаме тази стратегия и да я приемем. Бавен е процесът, дотогава, да. Ами, тя се създава от специалисти, от екипи, от хора, които струват пари. Първо. Второ, това изиска много време. Трябва да се направи изследване от тези хора. Първо да направите анализ. Да. Да се направи анализ, да се... А какво представлява сама по себе си културната стратегия? Културна стратегия е документа, който дава насоките на развитие на града в културно отношение на едни бъдещи 20-30 години. Тя съдържа всичко в себе си. Това не е само художествена култура в никакъв случай. Това е история, това е географска даденост, население, изследват се потребностите. Защото културата е широко понятие в този смисъл. Да. И така, мисля, че в това отношение няма да имаме, даже ще имаме голяма подкрепа и от изпълнителната власт. Ами има специалисти достатъчно. Аз вече познавам поне двама, които те не са от Стара Загора, но те са създавали културни стратегии, работили са в това отношение. Ами един град като Търново има културна стратегия. Да. Ловеч има културна стратегия. Не говоря за по-големите, те имат отдавна. Няма как да нямаме. Не можем да работим така на парче. Аха, това, то сега, днес, това, да, утре, давай това. Да го правим. Да. Ами това, това, не, дай, другото, не, не. Трябва да има някаква обща визия. За да може след 5-6 години, когато независимо коя партия ще управлява, независимо кой ще бъде председател на комисията по култура, дали, или заместник по културата, да, тая визия да се изпълнява. Тя да си върви, да се изпълнява. Точно така, за да има някакви резултати, нали, за да се постигат резултати. Иначе се работи малко така. На парче. От културен календар на културен календар. Да, ами той си ми културен календар съдържа страшно много събития. Между прочим, има над 300 предложения тази година и аз много се радвам на това, защото има и организации, и отделни хора като личности създават проекти, искат да бъдат помогнати от общината, да осъществят нещо в града, било навън или в зала. Много разнообразно е. То хубаво, че се радвате, ама то и от друга страна е доста отговорно и рисковано. Как от толкова много предложения да отсеете тези, за които наистина се струва? И да стигнат парите, съответно. Вижте, има ли някакво сега сортиране по предложения, да речем, на организации, на отделни лица? Разбира се, някои от тях няма да се осъществят. Не могат всички да се осъществят. Какъв ще бъде критерия, така да задам въпроса? Има предложения, които са си вече станали традиция. Те трябва да се поддържат, те са дали някакви резултати. Ние сега се решихме в комисията да правим мониторинг на това, което се случва в Стара Загора през тази календарна година. Защото никой от нас, никой от нас до край не познава всички събития, които са се случвали миналата година в културния календар. Много от тях се повтарят. И слава Богу, има и нови. Така че на основната работа за това, кое ще се случи, кое не, ще бъде реално на заместник-кмета по култура. И последната дума по-скоро. Да, не, защото цялата отговорност после ще я носи той. Как се случват, как се провеждат събитията. Ние може да направим нашите предложения, но ние... Вие ли ще правите първата отсявка, така да кажем? Не, първата отсявка ще направят изпълнителната власт, които имат много по-голям опит от нас и много по-точен поглед в това, кое е ставало до сега. Какво е ставало до сега, кое има добри резултати, кое вече е традиция, нали, така. Така че те ще направят основната отсявка, а ние после ще прегледаме това, което предлагат и ще, ако имаме въпроси, ще имаме, ако не, ще одобрим това, което предлагат в културния календар. Има събития, без които не може, те са така наречете календарни и исторически събития. Има много събития в селата, на които също трябва да се поддържат. Има събития, предложени от културни институти, от културни организации. Така, разнообразен ще бъде календара. Но някаква рязка промяна в това, което е ставало миналата година и тази година,
не може да се очаква, тя няма как да стане толкова бързо. Защото нашата комисия реално сега започва истински да работи, когато вече, даже вече има минали 2-3 събития, които се случиха миналата седмица. Така че вече имаме поглед как стават, нали, как се провеждат. За до година вече ще мислим за, и за начина, по който трябва да се, да се провеждат тия събития. Да. За да бъдат по-съвремени, по-атрактивни. А разпределили ли сте си, да речем, провеждането някои културни събития с, да речем, не само градско, но национално значение, да има присъствие от страна на комисията на тези събития? Да, сега точно. Правеше впечатление, че някои от събитията не са посещавани от членове на комисията. Точно, точно това взехме решение, че най-малко един човек от комисията трябва да присъства на абсолютно всички събития в културния календар. Тоест да имаме обратна връзка. За да имате поглед и обратна връзка. Пък и да има все повече. Пак някакво уважение към уважение, разбира авторите, се. Които разбира се, представят. Уважение, но и най-вече обратна връзка. Да виждаш какво става. Защо става така, задаваме въпрос. Ако нещо не ни харесва, може ли до година да го направим по точно. Друг начин? Точно. Нали, за да има някакъв градеж. Добре, останалите точки коментирате ли ги на това заседание? Да, коментираме ги, но общо взето гледаме да сме категорични в тия неща, в които ние сме компетентни. По останалите точки се доверяваме на мнението на останалите комисии. Да. Да. А по отношение на туризма, тъй като комисията е по туризъм и вероизповедания, тези две области. Да. Ами, има ли раздвижване или още имате ли намерения някакви? Ако раздвижим културните събития, които създаваме тук, непременно ще се раздвижи и туризма. Значи говорим за културен туризъм, преди всичко. Да, но, например, правим не много, меко казано, не много приятно впечатление, че, примерно, миналата година, може би бъркам цифрата, но прихода от туристическа такса на хората, които са спали в Стара Загора и са получили хотелска услуга, е 150 000 лева. Нали, представете се, нашия приход на театър е по-голям за една година, отколкото всички туристически такси събрани в Стара Загора. Така, което означава, което означава, че няма много трябва всички да мислим за града си, и да всички заедно да искаме да се случват тези неща, да си подаваме ръце, а не само да чакаме някой да създава нещо, някой да финансира нещо и така. Mm-hmm. Това е убийствено малка сума. Тя може да бъде... А може ли да се вдигне повече и чрез какво? Ами... Ние не сме някаква изявена туристическа дестинация като Търново, Пловдив, Варна или Бургас или... Да речем, ами не сме, но ето сега... Или дори Казанлък. Ами ще ви дам един пример, който вероятно ще се случи тази година. През юли ще има фестивал в село Могилово, рок-фестивал. Само че всички бази хотелски са заети още от сега, в този период. Това означава, че тези хора вечер ще бъдат там, голяма част от тях ще дойдат да се приберат да спят в Стара Загора. И сега мислехме и наистина ще имаме какво да предложим. Тези хора, като се събудят, те ще бъдат не само сами, те ще бъдат и с семейства, деца. Приятели. Какво им предлагаме ние в Стара Загора в времето от 10 до 18, да. Докато да. Пак трябва да отидат да се гледат любимите рок-групи. В тази посока непременно трябва да направим нещо. Вече имаме идеи какво може да направим, за да могат тези хора да говорят не само за фестивала, за рок-фестивала, а да останат възхитени и от мястото, където са били, от Стара Загора. Тоест, отново културен туризъм очевидно ще търсите. Ами да. Защото какво друго? Също се получава, когато и в Казанлък празника на розата осъществяват. Тук също са пълни хотелите. Да, защото не стигат в Казанлък. Да. Тоест, ние трябва да използваме. Това е нещо, се случва, макар и извън нашата община. Трябва да сме с широко отворени очи към това, което се случва. И да хората така и така са дошли в града.
нали, да можем да им предложим и наш културен продукт или някакви други видове услуги, за да останат доволни и да искат пак да дойдат в Стара Загора. Добре, ще ви питам сега за бюджета, който не знам дали сте разглеждали по комисии. А той няма да се гледа сега на тази сесия. Не, няма да се гледа на тази сесия. Няма да се гледа. Ами аз... Специално в частта мога да говоря за култура, културния календар. Точно така, да. Като груби цифри, миналата година е културния календар, себестойността му е била 700 000. Тази година обаче не се знае дали ще стигнем тази себестойност, защото... За културния календар обаче. Да. Аз преди един месец написах писмо до кмета и с молба за от името на културната комисия, с молба да се вдигне с 12% себестойността на културния календар, защото от 3 години е една и съща и члено на инфлационния индекс, да. Не знам обаче дали това ще се случи, защото видяхте какво стана с образуван така, говорим си, образува се дупка в бюджета с около 1 200 000 300 000 заради невдигането на такса смет. Да, точно да. Така, да, защото беше отхвърлено това. Да, и затова не съм голям оптимист, че бихме могли тази година да получим за реализирането на културния календар някаква сума по-голяма. Даже се опасявам, че може да има и рестрикции. В крайна сметка това не зависи от нас. Добре, да ви питам за... Бюджета е за това, когато говорихме и за културния център. И за това. Трябва да мислим не само какво искам да направим и колко ще струваме, как да вкарваме пари в бюджета. Бюджета е първо да вкараш пари и тогава да харчиш. Не може да не искаме да ни се вдигне таксата, а да ще оправим улиците с европейски средства, с парите на Европейския съюз, на гражданите на Европейския съюз да се оправяме ни града, а пък да не искаме да плащаме да дигнем с 2 лева и 50 стотинки, нали, на месец такса. Примерно. Нали. Да. Имахте ангажимент да се променим към... отношението към самите нас, какво правим в този град. Дали само ползваме услугите на това, че живеем в един подреден, чист, хубав град, или какво даваме от себе си за това? Гледам тук, че градските библиотеки са с пак една скромна сума. Бяхте поели ангажимент към тях при срещите, при предизборните си срещи. Да, но вижте, аз съм поел ангажимент да им помагам с всичко и да им съдействам, но аз не мога да поема ангажимент да им увелича парите. Те се работят по един държавен стандарт. От държавата се получават парите в бюджета на общината и тя ги разпределя към... В този случай към библиотеката, например. Това са едни държавни стандарти, които не стигат и тогава вече общината се намесва и също се включва в издръжката на дейността на тези културни институти. Ниски са държавните стандарти. Много са ниски. Да, особено за общинската библиотека Родина. Да. Сумата е изключително скромна за закупуване на нови книги. Мисля, че от сорта на 1000 лева беше. Което е... Нищо не може да се купи с 1000 лева, но какво да правя, да? Комисията по култура няма правомощията, няма как да осигури повече пари. Няма, да. Тя не разполага с бюджет. Добре. Свикнахте ли с темпа на работа в Общинския съвет? Ами да, да. Вече минаха няколко сесии. Минаха. Интересното е, че така, имаме доста извън сесиите, извън събирането на комисиите, имаме също доста ангажимент, защото много хора се обаждат, искат съдействие, искат разговори, имат проблеми, които бихме могли да ги решим. Сега имам среща в 2:30 преди началото на комисията, също по този повод, нали, че някой търси съдействие, нали, нещо да му се помогне. В областта на културата говоря. Да, да. Да. И така, интересно е, хората, които сме в комисията, работим много задружно, мога да кажа, и позитивно. Имате ли стиковка? Да, да.
позитивно и се стремим, нали, да сме в полза и да решаваме проблемите. Добре, обаче да последния нямаме въпрос... противоречия между нас. Да. Може да има различни мнения някакви, но някакви дълбоки противоречия няма. Добре. Ще остане време накрая да ви питам и за кукления театър. Тази вечер е последният човек отново, доколкото знам. Да, билетите са изкупени вече. Да. За кой път се играе? За трети или за четвърти на сцената в Стара Загора? За трети път се играе тук на Стара Загора. Мога да се похваля, че до 29 ще гостуваме в София в НДК, в зала Зарян. Пак билетите от една седмица насам вече са продадени. Няма никакви билети, да. Вече продаваме за София, продаваме билети и за март месец, за 5 март. Много съм горд, че този спектакъл го създадохме. И такава популярност печели и такъв огромен интерес от публиката. Да, да, да. Дано да има дълъг живот. Това зависи от нас. Добре, успех желая на екипа на спектакъла. Благодаря. И тази вечер успех. Благодаря. Заведохте ли комисията да гледа спектакъла? Не, въпросът последно. Не съм още. Не, време е. Време, да, да, да. Добре. Да. Хубава на седмица желая и успешна работа в театъра и в комисията в Общинския съвет. Така приключваме с тази част на предаването. Благодаря. Рекламите сега и Антония Петкова от движението «Системата ни убива» ще ни гостува.